Белоградчик е място с богата история и живописни природни пейзажи. Този магичен край е не само нашето наследство, но и вдъхновение за бъдещето. Градът ни привлича посетители от цял свят с удивителните си скали и интересните туристически забележителности. Но неговата истинска стойност се крие в сърцата на хората, които живеят тук. За съжаление, този рай често се сблъсква с сериозни предизвикателства. Икономическите затруднения и лошата инфраструктура спират развитието на нашата община толкова години. Вече знаем, че можем да преодолеем тези предизвикателства заедно. Важно е да се слушаме в проблемите на всеки един. Като председател на Общинския съвет съм наясно кое ни пречи, за да живеем по-добре. Затова виждам възможности там, където другите може би не биха. Има ли воля, решения се намират. Работя усилено, за да подкрепим инициативи, които съхраняват нашето богато историческо наследство и подобряват градската ни среда. Също така съм давал всичко за подпомагане на младите и хората в затруднено положение. Вярвам, че това е начин да направим реална промяна. Затова аз и моят екип си поставяме конкретни задачи, които да съживят Белоградчик и околните села. Ще установим пълна координация между кмета и Общинския съвет, за да осигурим ефективно управление и сътрудничество в общината. Ще работим здраво, за да имаме нови работни места, качествена питейна вода и по-чисти улици, повече зеленина, добро градско осветление и поддържани обществени места, запазена и модернизирана болница, съвременни учебни кабинети, интересни културни събития, спортни мероприятия на национално ниво и, разбира се, нормални условия за туризъм, както навсякъде по света. Нашата визия включва и подпомагане на младите хора, защото те са бъдещето на общината ни. Аз съм Боян Минков и искам да видя цялата община Белоградчик най-после съживена. Виждам потенциала на нашия край, във всяка детска усмивка, във всяка среща с хората, във всеки красив залез над скалите ни. Обединени в идеята, че градът ни ще е такъв, какъвто си го направим ние, можем да покажем, че Белоградчик е уникално място. Място, където младите семейства искат да се завръщат и да изграждат бъдещето си. Заслужаваме по-добър живот. Нас ни е грижа.